се жалвате вие, родителите, тук от новата придобивка в градския парк? Тая придобивка е хубава като изработка, като замисъл, обаче не е домислено за какви деца е предназначено. Дали за по-големи или за по-малки. Доколкото се ориентираме от табелката, пише от 3 годишни до пенсионери. Това не пише до пенсионери от 3 до 12 години, има недомислена история. Не можеш на едно място да сложиш 3 годишно и 12 годишно дете. Пише от 3 години до 12 плюс. Това означава от 3 години до 90 годишни. Може да се приеме. Недомислена работа. Не. И той, който го е правил, най-вероятно няма деца, не е семен. И може би отбиване това... на номера. Да, това се случва сигурно и за всички неща, като цяло в държавата, защото на много места има такива неуредици. Парадокси. Да, парадокси. И аз като родител не бих си пуснал детето вътре, защото когато се разхождам вечер, много деца, всякакви, влизат вътре, около 50-60 деца влизат вътре, да не кажа лоши думи, но пикаят и какво ли още не вътре в това съоръжение и мирише на урина. И призовавам всички родители, които мислят за децата си, да не го използват. Не е хигиенично, носи зарази. Според мен, неуредица на общината. Ама това е окей, неуредица на общината, ама и ние родители сме виновни за това нещо, защото трябва да си контролираме децата. Да не говоря, че от вчера или от ония ден разбрах, че вече било и изпокъсано това нещо. Еми това са хулигани, които общината, може би, не знам, охрана трябва да има на това място. Вечерно време работи до 10 до 12 часа. Да, въпреки, че не е официално открит този парк, работи. Няма охрана, няма охрана, няма нищо. Не, охрана има. Виждал съм, че има охрана, обаче защо работи като не е официално открит? Тук, ето виждаме, строителна площадка има. Деца минават през багери. Недомислена история се надума. Е, опасно е. Аз в Европа никъде не съм виждал, където има строителна площадка, да има деца. И да има родители, да се посещава от малки, големи. Да, сега от общината ще кажат, ние сме направили нещо и пак хората недоволстват. Те са го направили, но не както трябва. Това е хубаво, че се прави. Но не е безопасно. Не е хигиенично.